буквално огън във всеки вкус. Фуегото повишава температурата с вкусове, които ще те полудят. Пресни съставки, уникална комбинация огнени вкусове ще те накарат да се върнеш отново. Меки, пухкави и пълни с вкус, баобунс наистина заслужават всяка хапка. Спиле, свинска коремна част или гирос, те покриват всяко вкусово предпочитание. Салата Цезар е класически избор и разбира се неустоим. А салатът Фуего е комбинация от свежест и интензивност, която прави разликата. Тук ще намериш много опции за оригинални бургери, всеки от които има своя уникална вкусовата история. Избрахме черния лук бургер, който запали нашите апетити. Уникални бургери, клубният е с говеждо и чедър. Клуб бургер съчетава сочен телешки бургер и чедър сос, създавайки най-доброто изживяване. Клуб, който повишава бургерите на друго ниво. Затворената пита с гирос също е изключително вкусна. А сега абсолютният празник на месото на чиния. Гирос, пиле, шницел и пане, арменски совлаци, свинско и пилешко, пилешки бекон, гебаб и колбаси. Истинско съкровище за любителите на месото, които искат да опитат всичко, ще опитат всичко за доставка в магазина. Отговорът е тук. Намираш това, което искаш.